Здравейте! Как сте? Аз съм много добре. За първи път от няколко дни в София има слънце, цял следобед и сутринта. Медитирал съм вече почти 1 час днес. След малко имаме практика, в която отново ще правим упражнения, които са свързани с медитация. Целият ден е свързан с спокойствие, с връзка с самите нас. Това е една изключително богата неделя, изобилна. Такъв заряд се отразява на цялата седмица, която предстои напред. С такъв заряд можем да се срещнем с ситуациите, които сме преживели през миналата седмица, за да може да простим на себе си, на човек, на нещо. Преди време си пожелах да мога да помагам поне на един човек на седмица да бъде по-свързан с себе си. И това беше в началото на миналата година, когато това, което правех, не беше свързано с това, което правя сега. Пряко. Аз работех със себе си, но тогава не съм си представил да работя с хора, които да им помагам, а по-скоро визуализирах си ситуации с приятели, които да им помагам да медитират, да се чувстват по-спокойни в тялото си, в ума си, тъй като аз преди години не бях такъв. Бях с много повече мисли, постоянно overthinking, както му се казва на английски. Постоянно overthinkвах, постоянно премислях. И това ме довеждаше до паранои, до неспокойствие, до това нищо да не ми се получава тогава, така както аз искам. Тогава си представях, когато се срещам с нови хора или с приятели в свободното ми време, да им помагам те да се чувстват по-добре, защото знам колко по-добре си живее живота, откакто главата ми не е толкова пълна с мисли. Сега, заедно с Влади направихме трансформационна програма, която да влезнат хората, да може чрез някакъв вид програма, не просто съвети или клипче в интернет, да помагаме на тези хора да живеят по-лесно с тъмната си страна, с сенките, с демоните си, с навиците, които са придобили във времето. С това да се изправят всекидневно с себе си, да си задават въпроси. Когато се погледнат в огледалото, да се могат да се четат, да видят, че нещо не им е наред, да знаят как да го регулират това. В началото имахме малко по-различна представа, тъй като предлагахме на хората, които са около нас, да се включат, тъй като Влади премина през един процес, който заплати много хиляди левове, за да може да работят с него, неговите ментори. Аз минавах през процеси, които бяха свързани с малко по-източната култура, с едно момче, ютубър, казва се Шоу Немото, и събрахме нашите знания, така че да ги разпространим тук в България, заедно с моите практики, които съм правил заедно с Влади, който е така доста свързан с психодрама миналата година. Аз преди година и половина пък записах актьорско майсторство, което ми помогна да изляза от кожата си и да си кажа: не съм само това, имам много различни лица и мога да бъда всичко, което пожелая. Не е нужно да се ограничавам. Та мисълта ми каква е? Предложихме тази програма на близкия ни кръг. Хората, които са идвали на събитията ни за връщане към себе си, хора, с които сме работили,
рекламирахме в Instagram, рекламирахме в Facebook, така че да се свържат хората. Много хора ни отказаха. Прие ни само едно момче. Всеки момент дори го чакаме да дойде за първата седмица практика, която ще имаме на място. И сега осъзнавам, че всъщност желанието ми се е сбъднало, тъй като имах много различни въпроси, които идваха при мен от сорта на сега само с един човек ли ще работим? Да, повече от 0, но все пак само един човек. Нали, идеята да е групова практика. Но ето, че това желание от преди време да помагам дори на един човек на седмица, сега вече има много по-голям смисъл. И ако Вселената ни дава тази възможност да работим само с един човек, това не означава, че можем да си позволим да пренебрегваме този един човек, сякаш няма смисъл или нещо такова подобно. Това е като един тест и за нас, и за него, като човек, който е така в по-близкия кръг и човек, който е бил още в началото на запитията. И го усещам сякаш това да работим с един човек е пряко доказателство, че вървим в правилната посока. И когато в тази зала, където можем да съберем в момента 20 човека, има само един човек, който е наш ученик, е уникална, прекрасна възможност да се разширим. Това е уникална възможност да работим в момента само с един човек, толкова сериозно, колкото бихме могли да работим и с 20 човека. Но ако не работим добре с един човек, няма защо да викаме още 20 човека. И такива неща ми се въртят в главата. И си казах преди малко на себе си, че ето, ти си го пожела, сбъдна ти се, така че не го поставя под съмнение дали е нещо добро за теб или не. Наслади му се, дай каквото можеш да дадеш на себе си преди няколко години, когато съм бил неспокоен, когато съм се чудил на къде поемам. Защото когато излезнах от тази вихрушка на постоянните премисленици, осъзнах, че аз винаги съм бил на правилното място. Правилното място винаги е тук и сега. Но способността ми да се потапям в сегашния момент беше когато има нещо, което е забавно, има нещо, което да ми привлече вниманието. А сега това да се потопя в сегашния момент е нещо, което е по-голямата част от времето. И ако искам да премислям да в дадена посока на даден въпрос или нещо, което ме вълнува да бъде премислено, мога и на това да се отдам. Няма никакъв проблем. Но преди време главата ми беше пълна с неща, които бяха ненужни. Сега от това състояние на спокойствие, от това състояние на аз съм на правилния път и правя това, което обичам да правя. Това да помагам на хората, да свързвам хората. Същото се отразява и в професията ми, която е свързана с това как си изкарвам прехраната. Също се изразява и в брокерството. Когато отида на огледи за апартаменти, когато предлагам апартаменти, на първо място мисълта ми е да бъда човек. Да изслушам човека от какво има нужда, да го успокоя, да го свържа с точните хора, които той да си каже, това е моето място и с удоволствие да си наема апартамент или да си го купи. Не защото трябва, не защото съм използвал някакъв вид селс, продажбена тактика, измама и манипулация,
а това решение да бъде взето от доверие и от желание. С това видео искам да ви напомня, по-скоро да напомня на себе си, че винаги си струва. Дори и за един човек в залата си струва да дойдете, да се направи тренировката ли е, практиката ли е, обучението. Защото знам, че един ден тук залата ще бъде пълна. И както и много пъти е била на самите събития. Но знам, че тепърва предстоят и по-големи семинари и в други градове, не само в София. Защото щом това знание ни се е дало на нас, то не е само за нас. То е да бъде използвано ежедневно, то е да бъде използвано с предизвикателствата, които имаме всеки ден, и то е да бъде предавано като знание. Защото колкото повече знаят за това, че всъщност ние създаваме нашата реалност. Ние сме хората, които чрез излъчването си създаваме нашата реалност. Всеки един ден, още от момента, в който се събудим, до момента, в който си легнем, да дори и докато спим. Тази поредица продължава. Благодаря на тези, които са ми изгледали видеото. И тепърва ще напомням за мен тук в социалните мрежи и приключенията ми в YouTube. Продължава и не мисля да спирам, защото ако един човек се е припознал от това, което слуша в момента, което изразявам, значи си струва. До скоро!